Здравейте на всички! Аз съм на Pro Gaming Zone. Днешното видео ще мина в Brawl Stars в миналото, но нека първо да се отбелят за канала, да лайкнете това видео и подписайте в TikTok за още такива забавни видеа. И нека сега първо да ви покажа какви са ми героите. Тук са стартър. Дали ни е първия макснат герой. Бол, Пайпър, Пам, Франк, Бейл, Мортис, Джин, Макс, Мистер Пи, Лу, Бъс, Иви, Жанет, Мики и Срич, който вече е легендарка. И може би ми е една легендарка. Така. Скоро ще са две, защото ще взема и Кита. Която ще запръсвам. Съвървам фото и тия сцени. Значи мисля, сега взема Кит и пак ще отказва Леон и да. Така. Сега се абонирайте и когато поброя до така, имате 5 секунди, ама да се... Абонирайте се, имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Направихте ли го? Добре. Сега броя до 3 и съм в миналата Brawl Stars. 1, 2, 3. О! Поразовахме се в миналата Brawl Stars, вижте. Имаме боксове, пакети, джимове, мега боксове. Гледайте кой са. Аш! Най-новия герой. Друго... Нинджа. Супер! Биг бокс. Героите ми след тези... И вижте, не лъжа, 51 бровара, аж е най-новия. Да. Ако стигнем 100 абоната, ще ви кажа туториал как да го направите, нека да почваме слови. Ето миналата Brawl Stars някаква вълъжа. Аз ви показвам всичко. Миналия мап, който ви се го спомня. Най-готовия мап. Така, това е много. Не бяга! Много е силен! Нямаш как те всички такова въобразва. Добро, пак ще тук ще се твърди. Ето. Бу. Джеси. Това стари тръпи? А не, Team 7. Добро. Всичко старо, Dynamite. Който... Мисля, че силно не трябва. Тик тук. Мегабокс. 8 HBit. Емс.
Big Box, Megabox, Spew, още един Megabox. Само Megabox е. Но всяко не следва. Това е много мразя. Абонирайте за още такива видеа.